Току-що мина първи ми урок по сърф и хора, беше уникално. Хей хора, добро утро! Аз съм си облякла ето това плетено сетче, което си взех от пазара преди, вече не знам, преди 2 дни. 200 000 струваше. И реално днес е последния ми ден в Чанго. Утре вече ще освободя любимата ми гущерска къщичка и отивам към Убуд. Сега отиваме за закуска и да решим какво ще правим днес. Както казах, днес е последния ми ден в Чанго. Специално тук в този район, ако трябва да съм честна, няма много какво да се прави. Основно е за плажове, за бич барове, ресторанти. Ето ми го скутерчето. Избрах си ето това кафенце за закуска. Много е симпатично. Поръчах си хапване, чакам да ми го донесат и през това време ще измисля какво ще правя днес. Чудя се днес дали да ми е чил ден на плажа или да пробвам сърф. Току-що мина първи ми урок по сърф. Беше уникално, наистина. След сърфа познаете какво ще правя. Задължителната царевичка на плажа. Без значение къде сме. Явно си е навсякъде. Тази обаче, както виждате, е на пещ. И между други хора, уникална е, супер вкусна. Честно, това наистина е най-уникалната, най-вкусната царевица, която някога съм яла. Преди няколко дни пак си взех. Правят я на жар, слагат ти каквото искате. Аз си слагам масло и чесън и сол и просто е тайна. Я вижте кой се появи на плажа. Мишко! Какво ме знаю? Брато, като се взел в една царевица и си поръчах още една, този път с мед. Не мога да повярвам, че съм дошла в Бали да ям царевици. Бях решила да е само с мед. По препоръка на жената си я взех с мед и чедър. И айде сега ще пробваме. Вау! Добре, извинявам се предварително за това как изглежда в момента. Тук си цапла цареца. Още ми седи също крема по носа за сърфа. И размазан спирала. За първи път ще си сложа грим днес, така да е спирала и точно днес ходих на сърф, но както и Чанго е супер популярно място за сърфисти. Извинявайте за шума, може би ще се чува малко вятър. Също не точно за сърфисти, но за хора, за туристи, които искат да пробват да карат сърф. Мина някакъв мъж от Ню Йорк, който просто искаше да ме занимава и ми говореше как се е разделил с приятелката му от 7 години и сега просто търси жени. И да, просто complete waste of time, но да се върнем на темата. Тук по плажа на всяка крачка има сърф училище и си избрах едно. Урока е частен и продължителност 2 часа. Цената му е 350 000 рупии, което е около 40 лева. И започваме първо на плажа, нали, не се влиза веднага в водата. Обясняват ти как трябва да гребеш, как е правилната ти позиция, как трябва да се изправиш, как да пазиш баланс. Това е около 15 минути, след което вече влизате в водата директно на практика. Моя инструктор беше много готин, постоянно ме надъхваше, казваше ми swim little dolphin. Постоянно беше зад мен. Реално гребе се навътре към морето, след което си обръщаш борда да е с лице към плажа. Той ме избутва и ми казва кога да се изправя. Идеята е, когато се изправиш, да не си гледаш в краката, а да гледаш само напред. По този начин пазиш баланс. Първите няколко пъти само се изправях и веднага падах.
но просто не можах много да си изключа ума. Постоянно си гледах в краката, гледах вълните, гледах хората пред мен и фокусът ми беше навсякъде. Между другото, точно това каза инструктора ми, много ми хареса. Той ме видя и не знам как разбрах, се занимавам с йога, но директно ме пита: ти нали правиш йога? Може би, защото всички, които идват в Бали, се занимават с йога. И аз му казах да. И той ми каза: добре, това е като медитация, нали? Това е за фокус, за баланс. Баланс на ума и тялото. Не се направих както той ми каза, просто гледах си напред към брега, изправих се и хора, задържах се почти до брега. Се задържах изправена на борда. След това още 2-3 вълни успях така да ги хвана и урока свърши. Сега вече изпитах толкова голямо удовлетворение от това, че съм успяла и определено бих пробвала отново. Да, много ми хареса. Че съм си забравила чехличките, джапанките в сърф училището. Да, сега ще се върнат все. Поне съм